Това е Ели и тя е съученичка, също част от проекта. И защо трябва да останете 7 клас, 54-то? Не мога да кажа, че ще са ви най-интересните уроци, но нашите учители определено могат да ги направят много интересни. Няма да е нужно да се страхувате от тях или да се притеснявате от тях. Те винаги могат да ви бъдат приятели, винаги може да споделите с тях. Още какво? Имаме много клубове, които също много могат да ви харесат. Ако обичате да пеете, има музикален клас, има пиано, може да танцувате. Въобще най-различни изяви може да се представят. Има клас по рисуване. Също така много готини ученици, така че със сигурност ще ни харесате и нас. Не сме такива дебили. Съжалявам за глупостите, Вале. Така че най-важното е, че просто учителите наистина много ще ви помогнат и ще направят всичко възможно, за да се чувствате добре тук. Също така не мога да ви кажа, че не трябва да учите, във всяко училище се учи, но просто мисля, че ще ви е много по-добре да останете тук, защото нашите учители наистина са едни от най-добрите в София. Също така